Здравейте, скъпи приятели! Намираме се в Утрех, най-зеленият град в Холандия. И ще ви разкажем за един от проектите, които го правят по-зелен. Именно MyWheels. MyWheels. Наистина готина услуга. Имаме си подобно и в България за коли под наем. Пък и е добра алтернатива в случай, че колата ви не е преминала през технически преглед. Вече споменах в предните видеа, че Нидерландия е изумителна и може би е една от най-модерните и технологични държави в Европа. Тук от векове се използват природните сили като енергия. Свидетелство за това са множеството вятърни мелници. Но днес технологиите ни позволяват да се овладее и слънчевата енергия. Точно това прави и MyWheels по-специален, защото те се зареждат изцяло от слънцето, благодарение на гъвкава мрежа, която доставя електричество от соларни панели и слънчева енергия. Току-що отключих колата с телефона си и тръгваме. Айде, чао! Айде, чао! Още по-готиното е, че използват технология за двупосочно зареждане. Тоест, ако има недостиг на енергия, самите коли, включени в мрежата, се превръщат в батерии, което е доста